Здравейте и добре дошли в канала ми, аз съм Вив и в днешното видео ще ви запозная с малко по-различна част от Виена, а именно Виена по Коледа. Това е първото видео, което някога съм заснела и най-вероятно то ще е супер кринджи. Ако изобщо някога успеете да стигнете до този момент и да го гледате, успех! В днешното видео, тъй като забелязах, че доста хора не са идвали в Виена, а аз живея тук от цели 4 години и някак си ми се струва супер жалко при положение, че аз живея в най-красивия град на света. Според мен, според доста статистики. Мисля, ще да ви покажа как изглежда тя през най-красивия период от времето, от годината, искам да кажа, а именно по Коледа. И да, знам, много хора ще си кажат, всъщност няма какво представя да си кажа хората, но няма значение. Да се представим, че съм казала нещо забавно. Идеята на днешното видео е, тъй като в Виена отварят коледните базари, които са изключително известни, немски коледни базари, знаете, с всичките вурстове и креновино и така нататък. И тъй като това е изключително красива гледка и изключително приятно да си там по това време на годината, особено когато е пълно с туристи и всички изкачат от някъде, вие се блъскате и ви разливат виното. Но, I guess, добрата страна на цялото това нещо е, че поне ви топлят, когато е студено. Да се концентрираме. Това, което исках да кажа е, че в днешното видео смятам да обиколя голяма част от коледните базари, които се намират в Виена, които се отварят в интерес на истината доста рано през годината, на 16 ноември горе-долу. Тази година те бяха отворени на 16 ноември и принципно, ако са отворени на 16 ноември, остават отворени до 26 ноември, като това включва от примерно 9-10 сутринта до към 10-11 вечерта, е пълно с хора през цялото време, които пият грено вино и общо взето съжалят на живота, I guess. Но тъй като украсите са изключително красиви и самите базари са изключително приятни, а много хора, както вече казах, нямат възможността да дойдат да ги посетят, мисля, ще направя нещо като кратко видео, в което да ви покажа как изглеждат всичките и да, I guess да се насладите на тях и на мен заедно с тях, защото възнамерявам да влога.
кампуса. Това е мястото, където аз уча принципно, но то е преобразен и в коледен дух и всичко изглежда супер прекрасно, така че... Сега е време да стръгваме от този базар тук и да се съсредоточим. Сега е време да тръгваме от този базар тук и да се насочим към Радхауса, който е най-големия и най-известният базар в Виена. И принципно е най-красив. Аз имам малко снимки от него, но той беше през вечерта, затова сега ще се опитаме да направим малко и през деня, когато също е доста интересен и да се надяваме, че няма много хора. Това беше всичко от мен за това видео. Много силно се надявам то да ви е харесало. Ако е така, знаете, палче нагоре. Можете да се абонирате за канала ми, където много скоро ще посна други интересни видеа, които все още не са заснети, но силно се надявам скоро да бъдат и те също да ви харесат. И ако все още не ме следвате в нито една социална медия, тогава какво правите? Ще посна всичките линкове за това как да стигнете до тях долу в описанието, така че това беше всичко от мен и ще се видим отново следващия път. Чао! Не се тревожете. По-нощница съм. Здравейте и добре на... Това става ли за интро? Окей. Странно ли е, че си говоря в момента сама и чувам смеещи се хора в главата си? Беше много силно се надявам това да е забавно. Само да кажа набързо. Не мога да спра. Да. Не знам какво да кажа в момента.